Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Между 29 и 34 градуса ще са днес максималните температури, в София около 29. В близките часове ще се развива купаста и купесто дъждовна облачност и на места, главно в планинските райони, ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. Ще духа слаб в Дунавската равнина до умерен вятър от запад-северозапад. Утре температурите още малко ще се повишат в сравнение с днес и максималните ще са между 31 и 36 градуса, в София около 30-31 градуса. Ще бъде слънчево. Около и след обяд над планинските и източните райони на страната ще се развива купеста облачност, но само на отделни места ще превали. Ще духа слаб в Дунавската равнина до умерен вятър от запад-северозапад. Предимно слънчево ще бъде и по Черноморието, с по-значителни увеличения на облачността в следобедните часове, когато само на отделни места ще превали и прегърми. Ще духа слаб северозападен вятър. Вълнението на морето ще бъде слабо. Максималните температури ще са от 29 до 32 градуса, а температурата на морската вода около 26-27 градуса. В планините също ще преобладава слънчево време с по-съществена купесто-дъждовна облачност в Рило-Родопската област, където на отделни места ще превали и прегърми. Ще духа умерен северо-западен вятър. Максималните температури в курортите ще са от 18 градуса на Алеко до 27 в Банско. Затопляне предстои утре на Балканите в комбинация с предимно слънчево време. Краткотрайни валежи се очакват след обяд, главно в планинските и източните райони от полуострова. У нас предимно слънчево ще се задържи и в четвъртък и в петък, а затоплянето ще продължи и в много райони ще бъде опасно горещо. Ново захлаждане предстои през почивните дни, когато се очакват временно интензивни валежи и гръмотевични бури. Ще има условия и за градушки, а температурите ще се понижат с 5-6 градуса. В началото на новата седмица ще има и слънчеви часове, но остават условията за следобедни валежи и гръмотевици. Такава е прогнозата за времето. Приятен следобед!